Атентат срещу Красимир Каменов с прякор Къру в Кейптаун. Известни ли са мотивите за покушението? ВСС реши и ще разгледа искането за предсрочното освобождаване на главния прокурор. Аз, като главен прокурор, ще довърша мандата си. Два разпита за ден. Бойко Борисов отговаря за Барселона Гейт и потвърденията за злоупотреба с власт. Гонка, катастрофа, бягство и арест на трафикант на мигранти. 9 души пострадаха. Амстердам забранява марихуаната. В коя зона на града действат правилата и каква ще е глобата? Здравейте, започват новините в 5 след обед. Аз съм Виктория Петрова. Атентат срещу Красимир Каменов с прякор Къру. Покушението се е случило в Южна Африка, научи бити ви от свои източници. От българското външно министерство към момента нямат официална информация по случая. Общо 4 са жертвите на атентата в Кейптаун. Сред тях знаковата фигура от българският андърграунд Красимир Каменов Къру и съпругата му. Говорителят на Южноафриканската полицейска служба полковник Андре Траут заяви в Туитър. Около 8:20 часа сутринта бяха открити тела на две жени и двама мъже на възраст около 40-50 години с огнестрелни рани. Смята се, че жертвите са от български произход. Днес обвинител номер 1 коментира лаконично случилото се. Мисля, че бях категоричен още от 2 години, че казах, че това, което се случва и се прави с българската прокуратура и българската съдебна власт, ще доведе и е довело до бум на престъпността и се връщаме в мутренските години. Дали не е така? Според експерти по сигурност, за да се изясни случаят, трябва Република Южна Африка да съдейства на България. Спомнете си, в Южна Африка не само хора от криминалния контингент, но включително хора свързани с банковите кризи в България, с приватизацията, намериха убежище в Южна Африка. Името на Къру се появи отново в средата на март, когато на серия пресконференции прокуратурата обяви, че в записи с негово участие се организира отстраняване на висши магистрати и полицейски началници. Избрали сме се, че човека 400 хиляди сме да се това. Според тебе няма да бъде. Тогава главният прокурор обяви, че тези пари са събрани от хората около Къру за премахването на шефа на отдел убийства Михаил Наумов. Става въпрос, че се събира 400 хиляди за отстраняване на висш полицейски служител. Няма да коментирам другите данни за неограничения финансов ресурс, което така общо се е ласкателно за моята особа. Значи съм оценен подобаващо. При обиските в дома на друг обвиняем, който се издирва в чужбина, е намерен списък с 18 имена на магистрати, посочени като, цитирам, вредни за уволняване. Ще ги направя още по-лошо, заклявам се. Сега ще биеш, какво ще направя, въобще ще си чисти ми нас и ти ще ги направя, въобще не живея там. Малко след това Къру беше обявен за издирване като поръчител на убийството на бившият полицай Любомир Иванов. Красимир Каменов е една от малкото фигури от подземният свят от 90-те, които останаха живи. Официално неговият бизнес е свързан с зеленчукови борси и паркинги. Неофициално името му се свързваше с контрабанда и наркотици, както и с така наречения златен гьол на граничен пункт Капитан Андреево. Към останалите водещи теми от деня, ключово решение на Висшия съдебен съвет за мандата на Иван Гешев и два разпита в прокуратурата на Бойко Борисов. Висшите магистрати обявиха искането за отстраняването на главния прокурор е допустимо. И още. Съдебните кадровици решиха да не изслушат заместника на Гешев Борислав Сарафов по твърдение за незаконно направен запис на телефонен разговор с член на Висшия съдебен съвет. А лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов даде показания по два казуса – Барселона Гейт и твърденията за злоупотреба с власт. Висшият съдебен съвет стартира процедурата за предсрочното освобождаване на Иван Гешев с 14 гласа за и 4 против. Искането ще бъде гледано по същество след седмица. Записите и SMS-ите, които Иван Гешев показа на пресконференция в понеделник, бяха основна тема на заседанието на съвета. На влизане темата коментира членът на съвета Йордан Стоев, който беше посочен като един от гласовете в аудиото. Относно втората серия на копродукцията на главния прокурор, ще ви кажа само, че това е една пълна манипулация. И този запис, който ви беше представен,
Това е един прах, за да може да се отклони вниманието от настоящите процедури. Мисля, че е крайно време да разкрием истината въобще за всичко случващо се и държа това да бъде в институциите, които са призвани да решават тези спорове. Една от тези институции е Висшия съдебен съвет. Днес започваме. В залата Висшият съдебен съвет се зае с разглеждането на искането за отстраняването на Гешев. Каже и следното, което каза преди време един конституционалист, че някой трябва да махнат мазните си пръсти от Конституцията. Това е приблизителен цитат. Моля ви. Съжалявам. Не, това е много важно. На заседанието стана ясно, че трима от шестимата висши магистрати, които са подписали искането за отстраняването на Иван Гешев, са призовани днес на разпит в прокуратурата. От тях само един е отишъл. Междувременно в парламента Иван Гешев каза, че няма да се откаже. Готов ли сте да се разделите с поста главен прокурор? Готов съм да си довърша мандата в името на българските граждани и народа. Следващия четвъртък искането на шестимата кадровици ще се гледа по същество. Преди минути единодушно правната комисия в парламента прие окончателно да се въведе механизъм за разследване на главния прокурор. Това стана без дебат. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов беше призован да се яви на два разпита по едно и също време за Барселона Гейт и за злоупотреба с власт и корупция. Репортаж на Ивелина Драгнева. Малко преди 10 часа сутринта Бойко Борисов се яви в Софийската градска прокуратура. Посрещнаха го симпатизанти на партията и цялата парламентарна група. Да изкажем подкрепа, да демонстрираме решителност против опитите на някои институции да се местят работата на Народното събрание. Аз подкрепям господин Борисов, дано се продължи поне да имаме пенсиите за след 10 юни. Да имат хората заплати. Разпитът продължи един час. След края му Борисов се обърна към симпатизантите на ГЕРБ. Благодаря на хората за това, че го взимат за причастност, това, което се случва. И към депутатите. Отивайте в парламента да вършите работа. Последва втори разпит в съдебната палата пред Върховната касационна прокуратура. Благодаря за подкрепата. Помолих да не изразяваме отношение. По-късно през деня адвокатът на Борисов Менко Менков даде брифинг. По така нареченото Барселона гейт няма никакво престъпление. Вероятността господин Борисов да стане обвиняем по това производство е нулева. Вторият разпит е по сигнал на гражданско сдружение за корупция и злоупотреба с власт, уточниха от прокуратурата. А според защитата на Борисов, той е бил питан дали е оказвал натиск на членове на Висшия съдебен съвет да искат отстраняването на главния прокурор. Господин Борисов не познава нито един от шестимата от членове на Висшия съдебен съвет, които са поискали отстраняването на господин Иван Гешев. И след като не ги познава, няма как да им окаже влияние. За BTV новините, Ивелина Драгнева. На вечерието на връчването на втория мандат и обявяването на кабинет отново напрежение, ГЕРБ искат още министерски кресла, а Продължаваме промяната и Демократична България отказват. Категорична позиция за невключване на повече хора от ГЕРБ изразиха Продължаваме промяната и Демократична България. Има ли желание от ГЕРБ за включване на още техни министри в вашият проект? Разбира се, че има желание, но ние имаме определени правила. Разбрали сме се, че този списък ще бъде излъчен от нас. ГЕРБ бяха лаконични. Разговорите се водят от госпожа Габриел. Когато има информация, ще ви дадем. Напрежение възникна и в самата група на Продължаваме промяната и Демократична България, след като Радостин Василев обяви пресконференция за утре и написа. Съд и затвор за Бойко Борисов и грабителите на България. Намерението на Демократична България беше формулирано така. Разбира се, ние ще отговорим на очакванията на огромната част от българското население да положим усилия да има правителство. Задължително ще го направим. ДПС също изчакват и не изключват никакви варианти. За сега не сме поканени на разговори, не сме участвали в такива разговори. За сега. За разлика от тях, Възраждане, БСП и Има такъв народ са категорично против. За последните 30 години аз не съм виждал по-голямо лицемерие, по-голямо предателство в страната ни, това, което направиха тези хора. Продължаваме промяната се родиха под тюмрука на президента Мутри вън, а стана няколко месеца по-късно Мутри вътре. Няма такъв вариант, защото това, което ще наблюдаваме, ще бъде правителство на лъжата и на алчността. А Възраждане атакуваха от трибуната. Една битка,
която в последния месец се превърна в любов, а днес ще приключи и със сватба и горчиво за политическите младоженци. След тези думи ГЕРБ напуснаха залата, а на оратора от Възраждане беше наложено наказание. За БТВ новините, Десислава Ризова. А междувременно Националният изпълнителен съвет на СДС единодушно реши да подкрепи правителството Денков Габриел. Сред аргументите за са приоритети като Шенген и Еврозоната. По-късно днес се очаква решението и на Демократична България. И още от работата на депутатите днес на първо четене беше приет Закона за домашното насилие. В него се дава дефиниция на домашно насилие, включително чрез бездействие. Създава се и регламент, в който жертвата ще бъде изведена от средата, в която е с насилника, още в първите часове след сигнала. Това важи и за деца, станали обект на тормоз. Приети на първо четене бяха предложенията на ГЕРБ, СДС, обединени с тези на Продължаваме промяната и Демократична България, както и този на БСП. И към останалите новини от деня, трагедия в Русе. 29-годишна жена почина часове след като роди второто си дете в АГ комплекса към университетската болница Канев. Раждането е било с секцио след избор на екип. Операцията е протекла нормално, но на следващия ден сутринта състоянието на майката рязко се е влошило и е починала. От болницата в Русе заявиха, че предстои аутопсия и проверка по случая. До тогава няма да коментират. Бебето е в добро състояние, близките ще търсят истината по съдебен път. Комисията за енергийно и водно регулиране започва проверка в Топлофикация София, след като граждани се оплакаха от високи сметки за април. Ден по-рано и омбудсманът поиска извънредна проверка на топлинното дружество. Регулаторът нареди до 3 дни столичното парно да даде информация за качеството на топлинната енергия през април и да отчете дали във фактурите на клиентите е приложена утвърдената от комисията цена. След анализ ще бъдат обявени резултатите. От Топлофикация София обявиха, че са работили спрямо нормативните изисквания и ще окажат пълно съдействие при проверките. Отново гонка и катастрофа с мигранти. 9 сирийци, превозвани в лек автомобил, пострадаха. Шофьорът опита да избяга в местността Шаренкол на подбалканския път. Малко след 8 часа тази сутрин автопатрул от Пирдо попитва да спре съмнителна кола. Водачът не се подчинява. Следва кратко преследване. Шофьорът катастрофира близо до село Чавдар и бяга от мястото на инцидента. Няколко часа по-късно беше заловен. Установено е, че е български гражданин и е криминално проявен. Всички мигранти бяха настанени в столични болници. Няма опасност за живота им. Напоследък се случва по подбалкански път да бъдат хващани мигранти. Те просто минават транзитно. Както преди, според мен, когато ги хващаха на автомагистрала Тракия, сега може би се насочи по подбалканския път. Две лебедчета се излюпиха в парк Бачиново в Благоевград. Езерото там е дом на две двойки, черни и бели лебеди. Малките са рожби на бялата двойка. Те все още не са пуснати в езерото, за да бъдат опазени от диви животни. Ще заживеят с родителите си след месец, а до тогава ще растат под грижите на служители на Общинското дружество «Зеленяване». В центъра на Амстердам влиза в сила забрана за употребата на канабис. Глобата за нарушителите е в размер на 100 евро. Ограничителната мярка се въвежда след недоволство на местни жители, вълна от сигнали за повече криминални инциденти и чести проблеми с туристи в неадекватно състояние. Вече е наложена и забрана за продажба на алкохол след 16 часа в почивните дни в старата част на града. Забраната не важи за други квартали на Нидерландската столица. След малко започва Лице в лице. Акцентите от Цветанка Ризова. Здравей, Цвети! Здравей, Вики! Ще ми гостува Даниел Митов. Настоява ли ГЕРБ да получи повече министерски кресла в проекто кабинета Денков? Призоваването на разпити на Бойко Борисов и поискания имунитет на Делян Добрев знак за какво са? В студиото ще дойде професор Милко Палангурски. Кога историята се повтаря като фарс и кога като проклятие? Благодарим ти. А още новини в 19. Останете с BTV.